Някъде го пробва това, бе? Огънта ли? Дай, нали, ако може и да го асфалтирам. Интересното е, че зимата и лятото това е също някакво. Както казах, ако до там аз стигах копал. Там беше. Там е сипено, нормално е там да стигне. Трябва тук назад, защото е от Василев. Как се Да, така, значи рекорда е, защото вижте човек, по нас вече не може да го носи. Аре, показвай тази, какво си няма? Те няма да ти не по-добре. Аре, покажи! Тревата не мога кръв. А къде беше зума? На... Ставаш на место и тръгваш надолу. Е така. Да не стане много рязко увеличаване. Нека да решите, че Вижда се кой ще некъде отгоре. Правилно спира, но
Павел. Да видиш какво ми причиняваш. Ако направиш кръгите, ще дам една бира. Той не е толкова голям. Там горе вече не е толкова голям. Аз го минах, ама малко. Напълно да не те какво? Чай да го видим, да нямам какво ще направи. И се закопа. И сега? Назад. Да, ама не. Аз виж как ми се достане назад. Дай газ, бе! Новите. Назад ще излез. Тези тате! Назад, бе! Къде ходиш, бе, тате? Видя ли гумите дръпнах още поне 2 метра нагоре. И по едно време последния път. От ти вече скоро се уби всичко, след това гумите дръпнаха и лекота е. Виж и малатестата, какво ти говорих за страничните. Добре, бе. Има, е. Тук са спестени. Давай моите изпълнители. Каква е целта? Кой ще стигне по-далече от дървото? Ще стигне ли някой по-далече от дървото? Да. Другия път, като се заравни и мина първи, ще направя кръг. Няма проблеми. Тя тежи 2 пъти повече и не може да се качат. Нека. Не може да се качите. Пияни си. Айде. Нищо не става от тази чичиква. Нищо не става от тази. Нищо. Колко жени съм качил от колата? Колко жени съм качил? Ако е тук, може да изтрапам. Оля път няма да си. Ти имаш акция. Сега ще видя цялата страна на дървото. Няма да там мре, знаеш как мре колата. Ама що се правите
едни дупки горе. О, ги направи още по-дълбоко. Първия път трябваше да се засиля аз на... Трябваше да не даваш всичката газ, като обисна хора. Аз служих първа. Дай ти влезе надолу. Айде! Давай! Няма, пак ще влезе в дупките. Пак ще му излезе пружина. Кой ли ги са, тия пружини се излизат? Кой ли е това майстор? Ще го приветстваме с цветенце. Цветенце, да. Ето го цвет. С люлек. Люлека ми замириса. Да. Май се отказа. Добре. А той чавдар как го е взел, бе? Аз ще го направя, много малко ли трябваше. Значи ако не ме изроси това, просто по-малко. Когато чавдар го е минал, не е имал дупки. Да, Според мен.